в атака! Стойте в атака! Сега какво е? Доспа. Доспа ли е сега? Сега ще досете дни къде. Да видим сега кой ще е втори. Не знам какво е това. Изпълняй това. Если ты видишь, да я боялся, что все так. Ек, бе, що бъкъл се дава на тия съдии. Страшна работа са. Това тренера да се тере си наклина. Всички акъл дават. Малко. Не се тива гъл. Не се тива. Те как е да го. По-бавни такива рефлексии.